Здравейте хора, аз съм Котман и сега ще снимам томбата в Devictus Gaming. Тук видях, че съвсем човек са записали и хайк може да не го зачетем, защото не е написал никаква информация за себе си. Сега ще... Да, тук вече съм нагласил нещата. Random.org, както сме казали, че ще теглим, ще го направим. И късмет на всички участници. И така, да видим кой е. Шестия, това е Анимет Сода. Анимет Сода, честито, само да видим дали се абонирал сега. Абонирал си се. Сигурно си харесва клипа, защото имаме все пак 8 харесвания. Може би трябва да си харесва. Така. Ами, ако за 24 часа не ни отговориш на скайпа, ще теглим нов победител. И това беше от нас. Довиждане.